Здравейте, кулинари, и добре дошли! Обичате ли картофено пюре? Лесно е да си приготвите картофено пюре, но има някои задължителни стъпки, които трябва да спазвате. Ето защо изгледайте клипчето без да превъртате и ще ви покажа как го правя аз. Това е важно. Започвам с 1 кг стари картофи, които ще обеля. Може да използвате белачка или малко ножче. Аз го правя по старомодния начин и беля картофите с ножче. Това са моите обелени и измити картофи. Нарязвам ги нагоре-долу еднакви парчета, за да може да се сварят за едно и също време. По-малките нарязвам на 4, а по-големите картофи нарязвам ето така, както ви показвам. Вие сами ще прецените как да направите това. Изсипвам картофите в голяма тенджера и ги заливам с 2 литра студена вода. Има едно правило, което по принцип аз винаги спазвам. Всичко, което расте под земята, се залива с студена вода. Количеството вода, което ще използвате вие, може да бъде различно. Трябва добре да покриете картофите. Добавям чайна лъжичка и половина сол. Поставям тенджерата на котлона и започвам да варя картофите, докато омекнат напълно. Различните сортове картофи се сваряват за различно време. Ето защо аз винаги проверявам с нож. Ако той лесно влиза в картофите, значи са сварени. Прехвърлям с лъжица паяк в голяма купа. Желателно е картофите да бъдат сухи и да няма течност по тях. Сварени са идеално. Това е преса, с която ще смачкам картофите. Може да използвате такава, като тази, която ви показвам в момента. Но може да използвате и обикновена, като тази. В никакъв случай не използвайте миксер. Това е много важно. Ако използвате миксер, пюрето ще стане гумено и няма да бъде пухкаво и леко както трябва. Ето защо пак да повторя. Това е най-важното нещо. Не използвайте миксер в никакъв случай. По-добре да има малки бучици картофи, отколкото пюрето да стане лепкаво. Пресовам картофите докато свършат. И задължително трябва да бъдат горещи. Това също е много важно. Към горещите картофи добавям 100 грама краве масло на стайна температура. Разбърквам, докато маслото се стопи. Това е много масло, приятели, но ако искате да постигнете вкус, така трябва да направите. По оригиналната френска рецепта за картофено пюре, съотношението картофи-масло е 3:1, така че моето пюре е почти здравословно. Добавям 200 мл топло прясно мляко. Това също е много важно. Млякото добавям на 2 части. Не трябва да бъде нито горещо, нито студено. Топло. Разбърквам, докато млякото се поеме от сместа. Трябва да се получи пухкаво и леко пюре като моето. Вижте колко е хубаво. Чудесно е. В този момент опитвам. Задължително опитайте и вие. Моето пюре се нуждае от още малко сол и я добавям. Няма нищо по-лошо от безсолно картофено пюре. Посолете според вашия вкус, така както ще ви е приятно да си похапвате от него. Вижте какво хубаво картофено пюре се получи, но това не е краят. Ще ви покажа как сервирам моето пюре. В този съд изсипвам по-голямата част от пюрето, а по-малка част изсипвам в сладкарски пош.
Украсявам със сладкарския пош по този начин. Това не е задължителна стъпка и тя няма да попречи на вкуса на пюрето, но е хубаво да бъдете оригинални. Ще ви кажа още нещо важно за картофеното пюре. То е като любовта. Хубаво е, докато е прясно. Дояде ли ви се вече от моето картофено пюре? Вижте колко е хубаво, леко, въздушно и много вкусно. Ето защо го направете. Желая ви приятен апетит и до скоро!